Много се притесних. Аз когато учих песента, плаках. Учила съм я дума по дума, защото това е толкова надалеч от мен. Те като всичко са различни от нас. И то рап, и то текст около три листа направо ми е заякало, обаче някак си успях да се събера и виж какво стана. Значи след тази вечер, в която се появих почти гол, едва ли има нещо, което не може да се случи на моите участия. Аз понеже, нали, колкото и секси да изглеждам и, нали, така, да имам провокативно поведение, чак толкова не съм преминавала личната си граница, така че от тук натам мисля, че няма какво да ме събори. Имаш ли амбиция да бъдеш победител? Всеки си мечтае да бъде победител. Това е едно дълго очаквано приключение. Цялата наслада и цялото щастие, което изживявам в този формат, ще останат до края на моя живот.